Важни ли са, колко са важни и защо са важни снимките на един автомобил, когато решите да го продавате? Здравейте, приятели! Аз съм Калоян Кралев и от 15 години се занимавам с внос и продажба на автомобили. Важни ли са снимките при продажбата на автомобил? Сега ще отговоря. За мен лично абсолютно и изключително важен са автомобил да има снимки. Когато преглеждам обяви за покупко-продажба на автомобили, дори когато няма снимка, изобщо никаква снимка автомобилът, изобщо не си правя труда да отварям обявата. Защо? Ако примерно автомобилът е от вашия град и решите да закупите, да, има възможност, близко е до вас, нали? И ще се обади по телефона, ще се оговорите среща, ще го прегледате и ще решите на място, тъй като това не ви струва голямо разстояние. Като казвам голямо, не ви струва много от вашето време и разходи като гориво. Но ако е от друг град клиента, със сигурност няма да ви се обади, освен ако автомобилът не е някаква изключителна рядкост и го няма на българския пазар като много бройки, то тогава може би да. Но инак ще разчитате само единствено на клиенти, които са от вашия град. Колко са важни снимките? Изключително важно е автомобила да има снимки, тъй като клиентът от него придобива някаква информация основна, ако те не са направени много професионално. Като казвам много професионално, автомобилът да е изчистен, изпран, пастиран, нагласен за по-добра визия и за по-добър търговски вид, така да го кажа. А на въпроса защо са важни, защото така ще придобиете изключително голяма популярност в социалните мрежи, ако го публикувате там, и в сайтовете за автомобили. Cars.bg, Mobile.bg, има и най-различни други сайтове, Pazar.bg. Другото нещо, което е важно, когато имате изключително добре направени снимки, които да грабнат аудиторията, както се казва старото клише, снимката продава. Ами да, правилно е, снимката продава. И какво ще рече снимката продава? Знаете, че всеки един от нас, когато излезе новия модел на Nike или на iPhone, всички сме впечатлени от визията, която ни го предлага. Как той изглежда. И това каква връзка има? Връзката е до там, че снимката ви продава самия продукт. Докато при автомобила снимката ви продава продукта, но вие трябва да отидете на място да го видите. Затова е толкова важно снимките да са добре направени, защото ние всъщност се смеем на нашите жени, всеки, който има жена, се смеем, че как се харесала тази чанта или тези обувки или това яки, но всъщност ние мъжете сме разсъждаваме по същия начин. Когато видим добре направени снимки от марката, която търсим, казваме, какви хубави джанти има, какъв хубав цвят има, искам да отида да я видя дали на живо е така. Това е същото като да се купи съпругата ви или приятелката ви яки. Така че колкото по-добре са направени едни снимки, колкото по-добре изглежда автомобилът, толкова по-голям кръг от клиенти ще имате. Ще имате повече обаждания, ще имате повече огледи на самата обява, така че това обхваща много по-голяма аудитория. Всеки един, който хареса самия автомобил на снимка, той ще кликне върху обявата и ще отвори най-малкото, което е. Дори да е на много далеч, от 300-400 км, пак би дошъл, ако тя изглеждала добре. Същевременно, когато дойде на живо, също автомобил трябва да е в такова състояние, което го показвате на снимки, иначе ще получи клиента изключително голямо разочарование, едно от самия автомобил и второ от вас като търговец. Така че изключително важни са снимките, когато решите да продавате автомобила. Така че в следващото видео ще ви споделя 5 съвета за как да направите по-добра снимка на вашия автомобил, когато решите да го продавате. Това е от мен, надявам се видеото да ви е било полезно. Желая ви прекрасен ден!